И здравейте, аз съм Дани Плей.bg. Знам, че имам айтеми, но просто вече четвърти клип се бъгва. Първи клип е ужас. Само да погледна какво ще строя. Така, това е лесно. Добре. Това малко съм ме пообъркал, макар и. Стъклото ще си замени. Не, няма. Гледай колко стомбрито чупих е така на вятър. Така. Строим си къщичка. Аз па сега ще хода да играя с там някакви ботове. На. Маш влезе в Ливекрафт, мога да се побия с тях. Има един Иво, с него ще игра. То няма смисъл с другите. Я да видя как беше. Гаден фрапс и на ангел му се скараха. Може да затвори. 3 купчета е високо, така и така. Дай мисля, че ми затвори. Някой ми пише. Секунда. И продължавам па да си строя. Така. Така ли беше къщата? Гаден YouTube. Така. Да, точно по този начин е. Тук ще е входа. Само да погледна. Чакай, ще спра интернета. Така. И тук трябва да започне ето така. От кога не съм изстроил тази къща. Съм забрал всичко. И да продължим. Тук ще е входа. Така. Да започнем по втория етаж. Само да събера малко съм. Така събрах достатъчно за прозорци на къщата. Добре, защо се получава винаги неравномерно? Не мога да разбера тази работа. Така трябва да е. Точно така. Само да видя печката къде е. Така. Добре ще се взема. Не пръчките. Изгорем едната пръчката. Тята ма не ми трябваше. Така. Как беше сега? Так. Там. Добре, 5 стъкло. Да видим това. Какво ще се строи. Искам да погледна къщичката. Значи тук така. Тук трябва да строим. Гадни печки. Отиди половината стомбрик. Пак го сгреших.
Само падам, бе. Аз повечето стомбри го използвах в качване. Да, получава се добре. Докато спим да погледнем картинката. Така, наспан, здрав, прав. Само да погледна картината. Още нищо не е пораснало. Сложно не се опикат картофа. Добре, това е къщата. Сега насам да я започна. Тук са 3 така. И ми свърши стомблека. Телефонът от татка, добре, че не е моя. Малко камък да съберем. Лек камък. Да, ако има някакъв проблем, че съм започнал да оцелявам, така случайно да кажете, че съм читнал нещата. Не съм, ще ви покажа откъде съм намерил един диамант, Diamond Horse армора, Gold Horse армор, седлото, голда. Намерих ги от една пирамида. Village намерих кирката. И така, намерих всичко. Чувам някъде скелетон. Добре, не седна. Където иде, той ще се умре. Така. И докато не се пече, ще им да съберем малко тървозък в къщата. Може другия епизод офлайн да я направи. Не, няма смисъл. Ще направя само част от нея. Ще направя на първата постройка. На първата на 2 етажа ще направя само покрива ще направя. Това е много лесен покрива офлайн. Ще го направя офлайн и ще започна да строя. Пред това ще почна да я достроявам настрани, назад. Строи се, къщата се строи около за 1 час. Значи към 3-я не давам гаранция. Чекам. Не, тук имам грешка. И там. Ето тук трябва да е поставено стъклото. Тук трябва да е така. Добре. Я да видя. Да, точно така. Грешил съм го. Тук да видя как съм го направил. Тук е правилно и горе е правилно. Така. Готово. Така съм направил с пръската. Ето тук вече входът е готов. Само да погледна. Да, така. Тук
Няма стъкло. Добре, това дръпче. И да, това беше от мен. Дани Плей БГ. Само да сте в къщата. Падна саплинг пред нас. Един взех. И да, очаквайте втория епизод.